Аз се казвам Владимир Николов и съм докторант в Националния природонаучен музей към БАН. Палеонтолог съм и се занимавам в момента с българските динозаври и някои други интересни неща. Днес ще ви запозная с масовите измирания, възходите и паденията на живота в историята на Земята. Земята е просто една от милиардите планети в Млечния път, но въпреки това тя е много специална. Не заради това, че е единствената скалиста планета в нашата Слънчева система, която има активна тектоника на плочите и много голям естествен спътник, нито пък заради наличието на течна вода и гъста атмосфера с високо съдържание на кислород. Тя е уникална, защото е все още единственото тяло в познатата ни Вселена, за което знаем, че е дом на живота. А то е навсякъде. От гъстите тропически гори, през иголисните гори на север, та чак до най-отдалечените и негостоприемни пустини, планетата е населена с живи организми. Като бозайниците в саваната, студените, но впечатляващо интересни влечуги, над 10 000 вида птици, които са най-многобройните сухоземни гръбначни животни, огромните китове и цялото множество на рибите и безбройните видове гръбначни животни. Разнообразие олицетворяващо успеха на животът. Все пак той винаги намира начин, както се твърди в един популярен филм, нали така? Но зад този успех се крие една, може би, по-мрачна реалност. Земята е планета на призраците. 99,9% от всички видове организми, обитавали планетата, днес вече са изчезнали. Някои са изчезнали постепенно, други са успели да дадат началото на нови видове, а съществуването на третия е било прекъснато преждевременно от някакви неочаквани събития. Всеки един изчезнал вид, всеки фосил, който палеонтолозите откриваме в скалите, ни отваря прозорец към миналото и ни разказва част от историята на живота. Така мъртвите разказват историята на възходите и на кризите, срещнати от организмовия свят, за да се стигне до съвременното му разнообразие. Преди да пристъпим напред, е добре да се запознаем с основната история на живота, основните моменти от неговото развитие. Той се появява изключително рано в еволюцията на планетата Земя, някъде в интервала преди около 4,3 до 3,8 милиарда години. Общо взето в момента, в който условията са били подходящи за неговото развитие, той е успял да започне. Има различни дефиниции за това какво представлява живота и какво представлява живия организъм. Най-общо можем да кажем, че това са сложни системи от органични вещества, които са способни да се самоподдържат, имат обмяна на веществата и размножават се и са подложени на еволюция чрез естествен отбор. Това означава, че се появяват нови видове организми, освояват се нови среди и условията на средата определят това, доколко един организъм ще бъде успешен, дали ще просъществува или ще изчезне. Първите фотосинтезиращи микроорганизми се появяват преди около 3,4 милиарда години. Появата на многоклетъчните организми е малко след това, преди около 3 милиарда години, а на клетъчната диференциация и появата на многоклетъчните организми е преди около 2 милиарда години. Първите наистина сложни форми на живот са от един период, който наричаме Едиакарски, и са съществували преди около 635 милиона години. След тази едиакарска биота се е случило едно събитие, което наричаме камбрийски взрив, при което изключително бързо в геоложки смисъл се появяват абсолютно всички групи животни, които познаваме днес. Съвременният свят води началото си от този камбрийски взрив. А до какво разнообразие е довел само той?
наистина най-голямото шоу на Земята, както би казал еволюционният биолог и хуманист Ричард Долкинс. Милиони видове живи организми, които споделят общ произход все по-назад и по-назад във времето. Своеобразен триумф на еволюцията. Като повечето триумфи обаче, този на животът е резултат от дълга и продължителна война с вечно променящите се условия на средата в една вселена, в която животът е просто физико-химичен процес, който включва системи от сложни молекули и която вселена няма отношение към това какво е полезно за живота и какво не. В този образно казано военен контекст, кризите и катастрофите в историята на живота са събитията и факторите, които определят посоката на неговото развитие. Тези събития и промените в организмовия свят, свързани с тях, остават дълбок отпечатък в историята на планетата. Това е очевидно, ако обърнем поглед към начина, по който геолозите систематизират миналото на Земята във времеви единици, като ери, периоди и епохи. Границите на тези единици, които учените наричаме хроностратиграфски или геохронологски единици, са поставени по събития, които бележат или голяма промяна в организмовия свят, или по събития, оказали значителен ефект върху природната среда и съответно върху живота. Колкото по-голямо и значимо е събитието, толкова по-голям период от време отделя. Масовите измирания, за които ще говорим днес, обикновено бележат граници на периоди и дори на цели ери от историята на Земята. Това, което виждате на този слайд, е официалната геохронологическа таблица към началото на 2020 година. Тук са показани времевите граници и продължителността на всички основни геохронологически единици, с които работят палеонтолозите и геолозите. Ако не разполагате с нея, ви я препоръчвам да си я намерите и да я свалите от сайта на Международната комисия по стратиграфия. Полезна е дори само за да успеете да се ориентирате в дълбините на геоложкото време и миналото на Земята. Тук с черни триъгълници съм маркирал кризите в историята на живота, тези масови измирания, на които ще се спрем. Това са така наречените големите пет, плюс още две, които всъщност имат нещо общо, което ги разграничава от останалите. Едно от тези двете, ето това, извинявам се, мишката избяга, ето това тук протича дори в момента и все повече хора го определят като шестото измиране. Знам, че това е малко така депресиращо като начало, за което се извинявам, но по-нататък ще видите за какво става въпрос. Така, нека се върнем към миналото и обърнем малко внимание на еволюцията. На тази диаграма са илюстрирани промените в разнообразието на морските организми през последните 542 милиона години, т.е. от началото на палеозойската ера до наши дни. Като тези промени се основават на палеонтологичните данни, с които разполагаме. Виждаме вълнообразни повишавания и изпадания в броя на видовете, но общата тенденция, илюстрирана от тази крива линия, е към устойчиво увеличаване на разнообразието. До определена степен това повишаване се дължи на геоложки фактори. От по-скорошните геоложки епохи имаме повече скали, повече фусили, съответно по-пълен фусилен летопис. Но дори с този проблем на ум, тенденцията към повишаване на разнообразието е реална. Малките колебания в това разнообразие се дължат на така нареченото фоново измиране. При него имаме нормални темпове на изчезване на организмите. Видовете се появяват, развиват се, евентуално дават началото на нови видове и след това отмират. Резкият спад на разнообразието обаче, тези няколко дълбоки низини, които виждаме на илюстрацията, като ето тази тук и няколкото малко по-малки,
представляват измиране от друг тип, така нареченото масово измиране. При тези събития, които може да са постепенни и по-продължителни във времето или пък да са изключително кратки от геоложка гледна точка, имаме измиране на огромен брой живи същества, цели организмови групи. Най-големите масови измирания са отбелязани с жълти триъгълници, а няколкото от по-малките, но също сериозни кризи са отбелязани с сини триъгълници. Прави впечатление, че след всяко голямо измиране има следващо бързо увеличаване на разнообразието, докато не се стигне до стойности по-големи от тези преди измирането. Това се дължи на процес, наречен адаптивна радиация, който е свързан с еволюцията на организмите и може да протече дори във време, когато няма голямо измиране. В случаите, когато масовото измиране унищожава голяма част от живота на планетата, остават множество свободни екологични ниши. Тези ниши се превръщат в територии за завладяване от страна на оцелелите след измирането организми, което води до експлозивно видообразуване и съответно освояване на новите среди на место обитание. Именно така смъртта и измиранията насочват посоката на еволюцията на организмовия свят. Един прост пример. Динозаврите са се появили и са станали доминиращи благодарение на две последователни масови измирания. Самото измиране на динозаврите пък е позволило бурната еволюция на бозайниците и съответно в един момент появата и на нас хората. През 80-те години, изследвайки бази данни за фосилното разнообразие на морските безгръбначни организми, палеонтолозите Джак Сепковски и Дейвид Раоп се натъкват на привидна закономерност. От данните, с които работят, изглежда, че животът преминава периодично през кризи на всеки около 26 милиона години. Това се е знаело за някои от големите измирания, но за първи път някой се натъквал на някаква повторяемост. Ако този сигнал за цикличност в данните е верен, то на какво би могъл да се дължи? Понеже в в случая става въпрос за цикличност от милиони години, отговорът би трябвало да се крие в процеси, които оперират в този времеви мащаб. И така учените са насочили своя поглед към небето. Ето на тази илюстрация виждаме схема, схематично представяне на Млечния път и подобно на тези информационни панели в моловете, които имат стрелкичка, която отбелязва къде се намираме. Тук е отбелязана позицията на нашето Слънце. Защо съм я отбелязал? Както Земята се върти около Слънцето за период от една година, така самото Слънце заедно с всички планети около него се въртят около центъра на Млечния път. Като това завъртане се нарича галактична година и продължава около половин суперконтинентален цикъл или около 250 милиона години. При това свое движение около центъра на галактиката, Слънцето преминава последователно през спиралните ръкави на галактиката, които представляват струпване на междузвезден прах и междузвезден газ и по себе си представляват нещо като фабрика за звезди. Там се образуват много повече звезди, отколкото в другите части на галактиката. Това ви го споменавам по определена причина, която ще разберете след малко. Ето на тази анимация виждаме, естествено, доста ускорено, как Слънцето се завърта около центъра на галактиката. Освен въртеливото си движение около центъра, Слънцето подскача през галактичната равнина, като тези поскоци имат периодичност точно от около 26 милиона години. Равнината на галактиката също е набогатена на междузвезден газ и прах.
Тази информация е накарала тези палеонтолози, които са забелязали закономерност в измиранията, да смятат, че движенията на Слънцето в обема на галактиката води до преминаването му през по-такива гъсти участъци от нея, които със своето гравитационно влияние или пък наличие на по-големи отломки, скален материал, водат до повишена честота на астероидните удари или ударите на комети в нашата планета. И следователно това е механизмът, който седи зад тази цикличност на измиранията, която те откриват в данните, с които разполагат. Предполагам, всички знаете какво представляват кометите и астероидите. Кометите са останки от този междузвезден газ и прах, от който се формират и звездите, докато астероидите са скални тела, изградени от скален материал и метали или изцяло от метал, които са общо взето букукът, който е останал от формирането на планетите около, в нашия случай, Слънцето. И преминавайки през тези по гъсти участъци от галактиката, тяхното гравитационно влияние разстройва орбитите на кометите и астероидите и поради тази причина те се насочват към планетата. Поне такова е било обяснението на палеонтолозите. Няма смисъл да ви казвам колко неприятно събитие представлява един астероиден удар. Динозаврите, ако бяха живи, вероятно щяха самите те да го потвърдят. Това са доста високи от към енергии събития, които имат катастрофален ефект върху околната среда и климата на планетата. Това, което виждате, е кратер, който се намира в Аризона, Северна Америка, формиран е преди около 50 000 години. В диаметър е около километър и 200 метра и е формиран от тяло с размери едва 50 метра. А планетата е виждала доста по-сериозни сблъсъци. Освен на идеята, че тази цикличност в измиранията се дължи на движението на Слънчевата система около галактичния център, има и алтернативна хипотеза, която беше доста популярна през 80-те години и до някъде през 90-те. Това е така наречената хипотеза Немезида, според която Слънцето има спътник, малка звезда червено джудже или пък космически обект, който се нарича кафяво джудже, което е доста странен, представител на доста странен клас обекти, доста по-големи от най-големите планети газови гиганти, но пък недостатъчно голям, за да протекат в ядрото му термоядрени реакции и той да се превърне в звезда. Та този загадъчен спътник на Слънцето, наречен от учените Немезида, се предполага, че обикаля по доста ексцентрична орбита, като на всеки 20 и няколко милиона години се приближава към Слънчевата система и по този начин нарушава орбитите на кометите, които се разполагат по периферията на Слънчевата система, като ги насочва като шрапнели към вътрешността на системата и съответно към Земята. Тази хипотеза отново дава като основна причина на измиранията удари от астероиди и комети, този път под влиянието на тази хипотетична звезда. Съвременните виждания са, че Слънцето не притежава такъв близнак и такова тяло като Немезида не съществува. Съответно, не можем да твърдим, че дори да има някаква цикличност в измиранията, тя се дължи на това космическо тяло. Сега предстои да ви запозная с някои обяснения,
които учените дават за различните масови измирания или просто фактори, които биха могли да ги причинят, трябва да отбележа, че голяма част от тях работят заедно в синхрон или един фактор води до проявата на друг фактор, така че рядко можем да ги разглеждаме изолирано. Едно от обясненията за някои масови изчезвания са изригванията на така наречените гама лъчи, които представляват най-високо енергийните експлозии, наблюдавани в Вселената. Причините за тях не са много известни. Има различни предложени модели. Някои са свързани с избухване на свръхнови, други с сблъсък на неутронни звезди или пък просто с процесите, които протичат около черните дупки. Избухванията на гама лъчи имат различна продължителност и са свързани с изхвърляне на въпросните гама лъчи, които представляват високоенергийни късоволнови електромагнитни лъчения, които след това биват последвани от друга по-дълговълнова електромагнитна радиация, като рентгенови, ултравиолетови, инфрачервени лъчи, микровълни и така нататък. Всички тези лъчения имат, ако са насочени към Земята, могат да имат изключително неблагоприятен ефект върху атмосферата, като унищожават озоновия слой и отвяват голяма част от нея в космическото пространство, като по този начин излагат организмовия свят на вредни лъчения, които просто разбиват връзките в органичните съединения, които изграждат всяко едно живо същество. Подобни са и избухванията на свръхновите. Предполагам, за тях знаете, че те се дължат на загиването на свръхмасивни и масивни звезди, които в края на своя живот под действието на собствената си гравитация колапсират вътре в себе си, което води до чудовищна експлозия. Ако са достатъчно близо до нашата планета, свръхновите биха имали подобен ефект върху атмосферата и върху живота, както избухването на гама лъчи. Вече се насочваме към факторите на измиране, които са пряко свързани с самата планета Земя. На първо място това е формирането на големи магмини провинции и интензивния вулканизъм, понеже Земята е тектонски активна планета. За нея са характерни непрекъснатото протичане на геоложки процеси и свързаните с тях последствия. Конкретно формирането на големите магмени провинции е свързано с процесите, които протичат дълбоко в земната мантия и са резултат от действието на така наречените мантийни плумове, които представляват огромен обем от стопен мантиен материал, който си проправя път към земната повърхност. И обикновено, когато пробие, води до изключително продължителни в времето изригвания. В някои случаи тези мантийни плумове, когато са достатъчно постоянни, водят до разцепването на континенталните плочи и формирането на нови океани. Друг път не успяват да разделят континентите, но пък изригват на едно място изключително дълго време, като тези изригвания са съпроводени от огромно количество отделени токсични и парникови газове, които имат значителен ефект върху околната среда и следователно върху живота на планетата. Именно с парниковите газове е свързан и следващият фактор на измиранията, който води до парниковите газове, които водят до глобално затопляне. Предполагам, сте наясно с
функцията на парниковите газове и как те водят до парников ефект. Все пак ще го обясня накратко. Натрупването на тези газове в атмосферата позволява преминаването на слънчевата радиация към повърхността на планетата, но веднъж отразена от нейната повърхност, тези газове възпрепятстват отделянето на радиацията, на слънчевата радиация в космоса, като я пренасочат обратно към повърхността на планетата и по този начин я затоплят, понякога неконтролируемо. Глобалното затопляне оказва изключително голям ефект върху средите на обитание от страна на организмите. Противоположното на голямото затопляне са ледниковите максимуми, така наречените популярно ледникови епохи, когато имаме натрупване на огромни количества вода под формата на континентални ледници на сушата. Подобно на глобалното затопляне, което може да излезе от контрол и да превърне Земята в огнена пещ, ледниковите максимуми пък, благодарение на промените в албедото, или т.е. отражателната способност на земната повърхност, може да доведе до неконтролируемо захлаждане на планетата, като в екстремни случаи в миналото се е стигало до там, че цялата планета от полюс до полюс да бъде заледена. Заледяването има ефект върху океаните, изразяващ се в понижаване на морското ниво, което пък директно обрича на изчезване тези организми, които обитават океанските шелфове и прибрежните зони, а голяма част от видовото разнообразие в океаните е съсредоточено именно в тези зони. В геоложкото минало е имало случаи, когато морското ниво е било с до 250 метра по-ниско от съвременното, което може да си представите до какви ефекти върху живота е довело. Отново свързани с океаните и фактор при измиранията могат да бъдат наречените, така наречените аноксични събития. Те са резултат или от повишаване температурата на морските басейни, или в резултат от активна вулканска дейност по морското дъно. Като в тези случаи имаме изчерпване на водния слой от кислород и натрупване на сероводород или други токсични газове, които водят до изчезване на живота в тези части на океаните. Добър пример за аноксичен морски басейн в съвремието е Черно море, където голяма част от водния стълб е необитаем заради големите количества на сероводород. В миналото е имало периоди, когато целият световен океан е бил аноксичен, т.е. големи части от него не са ставали за живот. Доста учени смятат, че самата тектоника на плочите също е двигател на масовите измирания, въпреки че според мен тук е по-скоро въпрос като този с кокошката и яйцето, кое е първото, понеже тектониката на плочите отговаря за голяма част от процесите, които разгледахме до този момент. От нея зависи това доколко активни са вулканските и магмените процеси, зависи отварянето на океаните, зависи планинообразуването, самото разположение на континентите, което пък влияе на особеностите на морските течения и така нататък. И всички
тези процеси имат своя ефект върху живота на планетата, но въпреки това някои наистина го разглеждат като разглеждат тектониката на плочите като отделен фактор. Друго предлагано през годините обяснение на масовите измирния, което беше доста популярно последните 20 години, е така нареченото обръщане на магнитните полюси. То се дължи на промени в динамиката на външното разтопено ядро на Земята и най-долните части на земната мантия. При обръщането това, което се случва е, че северният магнитен полюс, който в случая съвпада с северния географски, се премества към южния географски, а пък южният магнитен полюс се мести към северния географски, като тази промяна води до един период от време, в който земното магнитно поле отслабва и по този начин излага Земята на повече вредно лъчение от Слънцето. Поне така е на теория по модела. Истината е, че подобни обръщания на магнитните полюси са се случвали стотици, вероятно и хиляди пъти в историята на нашата планета и при нито едно от тези обръщания не наблюдаваме масово измиране. Просто не съвпадат. Затова, въпреки че живеем във време, в което магнитното поле отслабва и му предстои скорошно обръщане, ние нямаме причина да се притесняваме за това, че този процес ще доведе до масово измиране. Единственото, което може да пострада сериозно, е нашата технология и електроника. Някои по-екзотични хипотези, свързани с измиранията, са, например, отравянето с тежки метали, което отново е свързано с подводен вулканизъм и активна хидротермална дейност, като тези метали се отделят от земната кора в океана и оттам отравят и водят до измирането на организмите. Няма сериозни доказателства, че тези процеси са намесени по някакъв начин в масовите измирания. Други хипотези са свързани с формирането на земни мостове, например при нискоморско ниво, които позволяват миграцията на животни от един континент на друг и съответно преноса на болести. Болестите са предлагани като обяснение за измирането дори на динозаврите от известния палеонтолог Робърт Бакър, но подобни твърдения не са особено сериозни, понеже не съществуват патогени, които да причинят измирането на толкова много и разнообразни групи животни, както морски, така и сухоземни, както топлокръвни, така и студенокръвни, които наблюдаваме при голяма част от масовите измирания. Така че миграциите на животни от едно място на друго място и болест, и преноса на болести, които носят с тях, биха могли да обяснят по-скоро локални измирания или локални кризи, но не и големите масови измирания. И започваме своето пътешествие из най-големите масови измирания в историята на планетата. Кислородният апокалипсис е първото масово измиране, за което имаме данни. Случил се през протерозойския еон преди около 2,4-2,1 милиарда години и е причинен от ето такива фотосинтезиращи микроорганизми. Фотосинтезиращите организми са се появили по-рано, преди около
преди около 3 милиарда години, като са започнали постепенно да отделят в резултат от своята органична дейност кислород в океаните. Този отделен кислород се е свързвал с разтвореното по това време в морската вода желязо и е довел до формирането на най-големите залежи от желязо на планетата, така наречените железни ивичести формации, които се откриват по доста от континентите днес. Когато обаче желязото в океанската вода се е изчерпало, свързало се е цялото с отделения от микроорганизмите кислород, този кислород е продължил да се натрупва в океаните и оттам е отишъл в атмосферата. Проблемът обаче е, че по това време атмосферата е била изградена основно от метан, въглероден диоксид и азот. Метанът е доста силен парников газ, но при взаимодействието си с кислород се разпада. Бързо се окислява. И при това отделяне на кислород в атмосферата, метанът много бързо е започнал да намалява своето количество в атмосферата. И така се е стигнало до първото наистина глобално заледяване в историята на Земята, заледяване от типа Земя-снежна топка. Геолозите го наричат Хуронско заледяване. То е имало изключително силен ефект върху околната среда. Същевременно, докато то е протичало, натрупващият се в атмосферата бавно и съответно в океанската вода кислород пък е унищожавал абсолютно всички форми на живот, които до онзи момент са били адаптирани за живот в безкислородни условия. И така действието на едни малки микроскопични организми е довело до почти пълното изтребление на живота по това време. Преминаваме към вече по-скорошни масови измирания. Това, което виждате на илюстрацията, е палеогеографска възстановка на това как е изглеждала Земята през периодът късен ордовик преди 444 милиона години. В края на този период е едно от най-големите масови измирания. Поради особеностите на жертвите на това масово измиране, последните 20 години беше предложена идеята, че причините, довели до измирането, са с космически характер и конкретно избухване на гама лъчи или пък взривяване на близка до Земята свръхнова. Причината за това е, че организмите, които са загинали, са главно плиткоморски, което е в съответствие с влиянието, което подобни космически явления биха имали върху планетата, т.е. унищожаване на озоновия слой, повишаване на слънчевата радиация, ултравиолетовата радиация и засягането на животни растения, които живеят по-близо до морската повърхност и съответно няма как да се защитат от тези вредни лъчения. Истината обаче е, че има напълно земно обяснение за масовото измиране и това е ледниковия период, който е настъпил в края на ордовишкия период. Тогава голям обем морска вода е мобилизирана под формата на ледници върху континентите, което е довело до катастрофален спад на морското ниво и съответно всички тези животни, които са живели по континенталния шелф, са загинали. При това масово измиране изчезват около 50-60% от морските видове. Основни жертви са конодонтите, които са хордови животни, братовчеди на гръбначните, много видове брахиоподии,
доста трилобити, както и едни доста интересни, загадъчни колониални организми, които са били разпространени по това време, наречени гръптолити. На животът му е отнело около 50 на милиона години да се възстанови. Вече се намираме в късния девон, преди около 376 милиона години. Вече растенията са излезли на сушата. По това време е имало първите гори, дори от тогава са и най-старите залежи от въглища, от сухоземна растителност. Едни странни риби са изпълзели на сушата също и са дали началото на четирикраките гръбначни животни, родословието, което в крайна сметка води и до нас самите. Този период от земната история е следващото голямо масово измиране. Според някои учени, то е било доста продължително в времето, в продължение на 10-15 милиона години. Според други пък се е случило на няколко кратки ограничения във времето пулса, като късно девонското масово измиране е едно от тези измирания, които вероятно имат комплексен характер и множество фактори, които ги ръководят. Има данни за вероятен астероиден удар по онова време. Затова съдим по геохимичен сигнал, който откриваме в седиметните скали, набогатяване на химичния елемент иридий, точно както при измирането на динозаврите, който е рядък в земната кора, но пък е в изключително големи количества в астероидите. Може би появата на първите гори също е допринесла значително за масовото измиране, което вероятно звучи странно на първо четене. Идеята е такава, че растенията, когато са покрили голяма част от земната повърхност, за целите на своята фотосинтеза те са започнали да извличат големи количества въглероден диоксид от атмосферата, като по този начин са довели до сериозно понижаване на температурите, към което други организми не са успели да се адаптират. Отделно самите процеси на почвообразуване в резултат от действието на кореновата система на растенията и загиването на растителната маса и нейното гниене са довели до повишени темпове на изветряне на скалите, което пък отделя хранителни вещества, които изтичат в реките и в езерата, оттам в морето. И този привнос на много, на много хранителни вещества води до цъфтеж на водораслите, а оттам до развитие на аноксични условия и съответно задушаване на морските организми. Не на последно място имаме данни за повишена вулканична активност по това време, формиране на големи магмени провинции, които пък са отделили доста сериозни количества парникови газове в атмосферата, които са довели до глобално затопляне. Естествено, тези колебания в температурите са дали своето отражение върху разнообразието на организми на планетата по това време. Жертвите са над 50% от известните родове и вероятно около 75% от видовете. Изчезват много морски гъби, изчезват изцяло гръптолитите, тези загадъчни колониални организми. Големи групи корали, като табулатите и ругозните корали също изчезват. Почти изцяло унищожени са трилобитите. Изчезват бронираните риби, както една загадъчна група микроорганизми, които се казват акритархи. Продължаваме напред във времето и стигаме до най-голямото масово измиране за последните 542 милиона години. Някои го наричат майката на всички измирания. Един палеонтолог, мисля, че доста успешно беше именувал книгата си, посветена на това измиране, денят, в който животът почти умря, защото наистина това е било времето, когато животът е бил най-близо до тоталното си унищожение. Намираме се
в края на Пермския период и края на Палеозойската ера, преди 252 милиона години, всички континенти са събрани в един суперконтинент, наречен Пангея. Той е бил дом на тези странни същества. Тези странни същества, които, въпреки че приличат на динозаври, всъщност са наши далечни роднини, наричат се горгонопси. Те пък са ловували ето тези примитивни влючуги, наречени париазаври, които са били доста тежко бронирани. Но техният свят е предстояло да се промени. Един огромен мантиен плум се е проправил път към повърхността някъде на територията на днешен Сибир и веднъж пробил изригванията, причинени от него, са продължили десетки хиляди години. За този период от време е изхвърлена лава, която е достатъчна да покрие огромна територия горе-долу с размерите на съвременна Европа, като дебелината на лавата е 2 км. Представете си за какъв обем става въпрос. Лошото обаче е, че тези изригвания са били съпроводени с изпускането в атмосферата на огромно количество парникови газове, които са довели до парников ефект. Този парников ефект, подпомогнат и от съществуването на Пангея, е довел до затопляне на океаните и нарушаване на океанската циркулация, което от своя страна е довело до затопляне на дънните слоеве на океаните. В тези дънни слоеве на океаните има огромни резервуари от газ метанхидрат, който е под формата на кристали, които се наричат калтрати. При нормални условия в студени води на дъното на океаните тези кристали са стабилни, но ако се затопли водата, този метан се освобождава много бързо във водата и оттам в атмосферата и именно това се е случило. Това е довело до неконтролируем парников ефект и планетата буквално се е сварила, задушила се. Животът едвам се е справил. Жертвите са 96% от морските видове и до 70% от сухоземните видове. Общо около 83% от абсолютно всички организми по това време изчезват. Изчезват много безгръбначни животни, голяма част от планктона. Тези примитивни предшественици на бозайниците и много групи ранни влючуги. Но това измиране е дало възможност да се появат много нови групи животни, включително динозаврите. И понеже споменахме динозаврите, вече се придвижваме към късния триас, на границата между периодите триас и юра преди 200 милиона години. За наша изненада, динозаврите не са доминиращите животни по това време. Те живеят в сянката на своите братовчеди, крокодилородствените архозаври, като този орнитозух, този раоизохит и растителноядните етозаври, които също са били тежко бронирани и са имали муцуна подобна на тази на прасетата, вероятно за да ровят земята за корени. Това са били доминиращи животни по това време. Динозаврите са били второстепенен компонент на екосистемата. Те просто са очаквали своя шанс за възкачване на трона и поемане на господство на планетата, като шансът им е дошъл, когато Пангея е започнала да се разпада. Тук на анимацията можете да видите схематично как се е случило това. Разпадането е свързано с първите фази на формиране на Атлантическия океан, които са съпроводени с интензивен вулканизъм. Тук имаме същия процес, отделяне на голямо количество парникови газове в атмосферата, които задвижват други процеси и така се стигат до климатични промени, които уничтожават немалка част от
живота на планетата по това време. Има данни, че малко преди да настъпи масовото измиране, вероятно имало и пореден сблъсък с астероид от космоса. Отново имаме такава химична аномалия на обогатяване на иридий. Така че в момента, в който са започнали тези масови изригвания, е напълно възможно животът вече да е преживявал или да се е възстановявал от някаква криза, причинена от този астероиден удар малко преди това. Жертвите на измирането са около 40% от сухоземните четирикраки животни и около 30% от морските видове. Изчезват конодонтите, някои групи амонити, изчезват и абсолютно всички крокодилородствени архозаври, които до тогава са доминирали, с изключение на групата на съвременните крокодили. Веднъж освободени от конкуренцията, динозаврите вече са свободни да завладеят планетата от полярните субтропични гори през пустините. Светът вече е бил техен. Поне докато не е дошъл краят на мезозойската ера. Вече сме в късната креда, преди 66 милиона години, когато едно парче скала с диаметър 10 км се врязва в планетата на територията на Мексиканския залив и полуостров Юкатан, съвременно Мексико. Ударът е бил чудовищен. Енергията, освободена при него, е по-голяма, отколкото енергията, освободена от взривяването на целия ядрен арсенал, с който разполагаме в момента като цивилизация. На тази анимация виждате как се е формирал кратерът и какво се е случило при ударът. Земната кора е била разцепена, буквално обърната с хастара навън. Ударът е разкрил отдолу лежащата земна мантия, като мантиен материал е изхвърлен в атмосферата. Кратерът е с диаметър 180 км. По-голямата част от него е под морското дъно, затрупано от по-млади седименти. Открит е през 80-те години, когато компании търсят в района находища на нефт и газ. Резултатите от сблъсъка на астероида са били изключително неприятни. Земетресения с магнитуд от 10 по Рихтер и повече буквално са подмятали динозаврите в въздуха. Цялата планета е била обхваната от пожари. Вероятно знаете за пожарите, които се случиха в Австралия в края на миналата година и началото на тази. Представете си тези пожари в глобален мащаб. Имаме геоложки данни, че цяла Северна Америка в онзи ден, часове след сблъсъка, е била обхваната от пламъци. Самият удар е довел и до прояви на вулканизъм в Индия, които изригвания са се случвали и преди астероидния удар, но ефекта, който той е имал върху земната система, е довел до активизирането им. Понеже е ударил в океана, астероидът е запратил вълни мегацунамита към бреговете на континентите около Атлантическия океан, които са били буквално опустошени. Това са вълни, които ние трудно можем да си представим днес, с височина от по 100, 200, 300 метра. В допълнение на тези непосредствени ефекти от удара, поради особеностите на скалната подложка на мястото, където е ударил астероидът, огромни количества киселини аерозоли са били изпратени в атмосферата, където са довели до формирането на киселинни дъждове, които на сушата са довели до измиране на голяма част от растителността, а в океана са подкислили повърхностния воден слой до степен, в която планктонът е измрял, защото неговите калцитни черупки са били разтворени от киселинната
морска вода. Същата съдба са имали и други морски безгръбначни, които имат калцитни черупки, а веднъж, щом тези организми в основата на хранителните вериги започнат да измират, измират и животните, които се хранят с тях, и оттам цялата екосистема колапсира. Изхвърлените сажди и материал в атмосферата са довели до импакт на зима. Слънцето е било блокирано, което е прекратило фотосинтезата и допълнително е довело до изчезване на растения, оттам на растениоядните животни, а след това и на животните хищници, които се хранят с растениоядните. Жертвите на измирането са около 75% от всички видове, обитавали по планетата по това време. Естествено, най-известните жертви са нептичите динозаври, но изчезват също така морските влечуги, мозазаври, плезиозаврите, птерозаврите и много групи безгръбначни. И така стигаме до последното измиране, което продължава вече 2,5 милиона години. Естествено, първоначално то е било свързано с климатичните промени, защото по това време Земята навлиза вече в ледникова епоха, в тези цикли на ледникови максимуми и по-топли епохи, които се редуват. Жертви на измирането е така наречената мегафауна. Това са големите хоботни бозайници, като мамутите и мастодонтите, и други животни, като вълнистия мамут, съблезъбите котки и гигантските ленивци, но и много други. Това масово измиране има доста сложен характер, като вероятно действат няколко различни причини. Основен фактор със сигурност са хората. Ако проследим моделите на измиране на мегафауната с етапите на разпространение и на развитие на хората, ние виждаме определена корелация и може да се твърди, че хората със своята дейност, развитие на лова и развитие на културата си са довели до изчезването на голям брой от тези големи бозайници. Допълнително влияние е имало и формирането на земните мостове, които периодично са се формирали поради колебанията на морското ниво при редуването на ледникови епохи и по-топли епохи. Това е било свързано и с разпространение на болести. Въпреки това, както споменах и по-рано, миграцията през такива мостове е имала по-скоро локален ефект, въпреки че голяма част от южноамериканската фауна е пострадала сериозно от миграцията на северноамерикански видове през Панамския провлак преди около 1 или 2 милиона години. За пореден път имаме и данни за помощ от космоса при измирането. Преди 11 000 години, малко преди края на последната ледникова епоха, има основание да се смята, че комета или астероид се е врязала в Земята, като е допринесла значително за измирането на мегафауната в Северна Америка поне. В наши дни масовото измиране продължава и вече представлява унищожение от нов вид. Тук без абсолютно никакво съмнение можем да кажем, че с своята дейност цялото ни индустриално развитие, изсичането на горите и освобождаването на пространство за обработваеми площи, както и замърсяването, ние хората сме основен фактор на измирането. Най-сериозно от всичко, естествено, са климатичните промени, като с оглед на това, което сме виждали в миналото, трябва да сме изключително притеснени от това, което се случва и от количеството парникови газове, които изпомпваме в
в атмосферата. В миналото такива събития на голямо отделяне на парникови газове винаги са водили до катастрофални последствия. И ние тези последствия ги виждаме постоянно и всеки ден. На този слайд виждате животни, които са изчезнали съвсем, съвсем наскоро в рамките на нашия живот или може би живота на нашите прабаби и прадядовци в случая с пощенския гълъб. Това калифорнийско папагалче съм го дал за пример, защото в Националния природен научен музей ние имаме такъв екземпляр и той нагледно ни показва какво се случва с изчезналите животни. Вече можем да ги видим само в музеите. А всяко едно от тези животни има съществена роля в екосистемата и в хранителните вериги, в които участва. Според изследванията, темповете на съвременно измиране на организмите са между 100 и 1000 пъти над фоновите стойности на измирането за последните 5 милиона години. Някои автори допускат, че тези темпове са дори 10 000 пъти над нормалното. По данни от различни изследвания, конкретно на едно от 2014 година, над 320 вида гръбначни животни, а според доклад на ООН от миналата година, 680 вида гръбначни са изчезнали през последните 500 години и то в резултат от пряката човешка дейност. Същевременно 67% от проследяваните популации на безгръбначни животни са намалели с 45%. Това са чудовищни цифри, които показват, че сме се запътили към измиране от мащабите на това, довело до измирането на динозаврите или пък масовото измиране в края на пермския период, когато изчезват 90% горе-долу от живота на Земята. Затова ние трябва да направим всичко възможно като цивилизация да дадем шанс на живота да оцелее и да адаптираме поведението си и дейността си така, че да намалим мащабите на измирането, понеже животът не е като холивудски филм. Веднъж изчезнали животните, няма как да ги възкресим. Измирането е завинаги. И за съжаление, или може би за щастие, не знам, решението на проблема може би зависи от вашето поколение, новото поколение от учени, които предстои да поемат щафетата и да търсят решение на тези въпроси и проблеми. Благодаря ви много за вниманието.